Твои вече аз убърна
Yeah.
И за нашия специален гост, Константин! Повече, дами и господа! Има ли абитуриенти? За мен е изключително удоволствие, първо, че мога да бъда с един от най-големите олигофрени в изкуството на водещите. И това е крум аплодисменти за него! Много си лудо, бате! Много си лудо, бате! Константин! Откъде тази енергия, бате? От тях е вземам, от тях е това. Абитуриент си, бате, от 30 години си абитуриент, бате. Нема такъв човек. Има ли настроение? Има ли обаче? Температура по 3 дена, обаче изпих 3 кила уиски и температурата взе да минава вече. Чувствам се страхотно, още повече като съм в компанията на толкова красиви, толкова млади и жизнени хора. Най-красивите дами са точно тук. Ще пия, кажи го, бате, преди. Да пием по-много уиски от мен. Аз пинах вече 2. Те са много малко. Ама чакай да започна, че не мога да си кажа думите после. Най-красивите абитуриентки са точно тук! Най-стилните кавалери и най-готините абитуриенти са точно тук! Най-готините... Бате, ще пиеме, чакай да си кажа думите. Най-готините учители. Хората, които толкова много дадаха за вас. Научиха ви на толкова много неща. Дадаха толкова от себе си. Искам да чуя силните аплодисменти за вашите учители. По-силно! Сега, хуманитарната гимназия тук ли са? Първо училище тук ли са? А така нещо друго, бате! Това енергия има в мене, по-отдел. Нека да поканите вашите учители. Поканете учителите си на тази наистина красива балада. А обичайте се, целувайте се, прегръщайте се. Още малко микрофона нещо, бе, приятели. Дами и господа, устойчете вашите аплодисменти за Константин! И за клуба от Качия! Много сте! Айде, бе сте! Аз съм онзи, който ме забравяш, онзи, който те остави и се мрази от тогава, защото те обичам. Ей, приятелче! И най-големия фен е до мене! Чикай, приятелче! Специален микрофон представя за най-готините абитуриенти в България! Защото те обичам. Ще прилича ли кажи за малко на любов, ако без да имам право целунате сега, ако без да заслужавам получавате не знам. Ще прилича ли кажи за малко на любов, ако без да имам право целунате сега, ако без да заслужавам получавате не знам. Не ми пречи да го кажа на те, обичам те, нека късно да е. Не ми пречи, не ми пречи, не ми пречи да те искам сега. Сам липсвам ти и се бориш с това. Не ми пречи, не ми пречи. За хуманитарната и първо! Константин! Ти си най-погрешната ми спука, най-горещата ми тръпка, най-безумното ми чувство. Защо изгубихме? Нека да бъде за най-високата дама, за най-стилната дама. Как се казваш, министър? Как се казваш? Затина. Моята дълго крита Нека да бъде за още една очарователна абитуриентка. Ще прилича ли кажи за малко на любов, ако без да имам право целувате сега, ако без да заслужавам получавате не знам. Ще прилича ли кажи за малко на любов, ако без да имам право
заслужавам, очаквам. Не ми пречи да го кажа на те, обичам те, нека късно бе. Не ми пречи, не ми пречи, не ми пречи, да те искам сега. Знам липсвам ти и се бориш с това. Не ми пречи, не ми пречи. Аплодисменти на танцуващите. Много ми е трудно да разпозная кой учите и кой абитуриент. Ето тук са две очарователни дами. Мислих, че са абитуриентки. Подсказаха ми абитуриентите, че вие сте учители. Добър вечер, госпожо. Как се казвате? Малко по-силно на микрофона. Госпожа Димитрова. Нали така? Аплодисменти за госпожа Димитрова. И искам да продължа с нещо малко по-бързичко. Нека да поздравя моят приятел Ники и цялата компания. Най-младия шеф Ники. Ники, приятелю! Айде, Ники, Ники! Не ме чува Ники, нали? За най-младия шеф, нека да бъде с цялата компания. Първо училище, тук ли са? Има една песен, която се изпълнява от двама олигофрени и един интелигентен човек. Кой е интелигентен? Олигофрените, един е Борис Дали, ето брат по тук. Топе, дикни си ръката нагоре. Усмихни се, а? Да, виж, че си прилича, наистина. Абсолютно! Така, другия олигофрен се казва Илян. Само като му видим физиономията и като отиде на туалетна веднъж, нещата приключат. Само аз съм интелигентен, красив. Ти благодаря ви за аплодисментите. Песента звучи по следния начин. Палатка! Айде, Круме! Еба ти тенора си! Директор на Промоса, Айде, Круме! госпожа Ема Радушева! Русева! Госпожа Радушева, аплодисменти за госпожа Радушева, директор! Айде, госпожа Радушева! Тя е гордостта на квартала, но защо седи до сега? Не е била, не е била. Има всичко, има по-много, ама мен не ме е обяло. Що? Не давам, що? Не давам, слушай! Палатка тук, ще си обърна, ще не чакам без да бързам тук, докато кажа, че не искаш тук. Палатка тук, ще си обърна, да не пея от балкона тук, да ти омръзна и да кажеш да. Аз съм по белото слънце. Госпожа Радушева! Нека да бъде също така за госпожа. Нако! Гърчева! Или Гърчев? Госпожа Радушева, госпожа Гърчева! Аплодисменти за най-годната директорка още веднъж! Директорката на първо училище! Се хвали с това гъгър. Ето, Круме, усъмба и срамота е, ама мен не ме е огъл. Не дава, палатка тук, ще си обърна, ще не чакам без да бързам